Точно зато има щастието да работя в различни сфери на икономиката, така да го кажем. Започнах първата си работа в едно почти производствено предприятие, един научно-изследователски институт по леене на алуминий. Там започнах като програмист, след това бях ръководител група автоматизация. След това 16 години изкарах в българска телекомуникационна компания на различни позиции, от програмист до главен директор информационни технологии, член на изпълнителния комитет на компанията, и от 2009 година се присъединих към групата Generali в България, където отначало вземах позицията на директор информационни технологии, след това главен директор операции и сега е председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор. Общо, това е пътя ми. Отстрани винаги имало нещо интересно, което така да ме държи жив и да ме кара да се поддържам. 10 години бях консултант на Нов български университет и водех курсове по менеджмент, вещето училище по менеджмент. Минах през много обучителни програми, квалификационни курсове в Open University, професионална диплома по менеджмент, в London Business School, финанси за топ менеджери, проектен менеджмент, най-различни неща. Аз мисля, че всяка една застрахователна компания в момента има големи интереси в няколко направления. Първо, вероятно няма да изненада за вас да кажа, че застрахователният бизнес има един огромен недостатък, свързан с клиентите, и това е отдалечеността на компаниите от клиентите. По тази причина в съвременния свят застрахователите се опитват всячески да се доближат до клиента, да могат да съберат обратна връзка от клиента за това каква услуга предлагат, какъв продукт, къде са добри, къде не са. И напоследък се забелязва усилена работа, особено в интернет пространството, в областта на социалните мрежи, създаване на нови комуникационни канали, създаване на нови възможности за клиентите да получат услугата където пожелаят, както пожелаят, върху каквото устройство пожелаят. Така че това е изключително важен елемент. Бих казал, че в момента в цял свят, особено в Европа, застрахователните компании се намират в един повратен момент по отношение на използването на технологиите. Имаме няколко нови неща, които стартирахме през изминалата и продължаваме да развиваме през тази година. Първо, подменихме тотално уебсайта си. Той е изцяло нов, нова технология, нова визия. Направихме специализиран сайт за самообслужване на клиенти и за обслужване на нашите агенти, на партньори. Освен това пуснахме Facebook страницата си през миналата година. Непрекъснато поддържаме игри в нея, непрекъснато търсим контакт с клиентите, информация за това какво им хареса, какво не им харесва в нашите продукти. Запуснахме сайт за онлайн продажби, който в момента разполага с две за страховки. Едната е гражданска отговорност и другата е за страховка помощ при пътуване. Като втората трябва да кажа, че е изключително иновативна, тъй като тя няма хартиен носител. Тя е само в електронен вид. И продължаваме да развиваме тези сайтове за бъдеще. Даваме нови възможности за плащане. Почти във всички представителства имаме посттерминални устройства за плащане с дебитни и кредитни карти. На вебсайта ни може да се плаща с дебитни и кредитни карти. Защото търсим всякакви варианти да улесним клиента. Значи ние първо трябва да кажа, че сме компания, която, ако трябва да оценя по отношение на политиката към обучението на служителите, ние обучаваме служителите си. Тоест много често се случва някой да дойде при нас на обучение, да го обучим и той след това отиде някъде другаде. Разбира се, търсиме и специалисти, които са се утвърдили на пазара. Повече държиме на личните качества на хората, за да бъда честен, защото всичко останало се учи. Комуникационни умения, иновативност, самоинициатива, умения да казваш не, когато трябва и да. Чувство за, как да го кажа, за спешност, ако искате. Тоест, чувство, че нещата наистина са важни и трябва да се случат сега и на това място. Желание за учене. Това са нещата, които търсим в хората. Като цяло трябва да ви кажа, че аз винаги съм се интересувал от това как изглежда българския пазар на труда. Имах така и нещастието, и късмета да попадна в една изключително странна ситуация през 2005 година, когато HP започнаха да правят центъра си за услуги в България, и в рамките на една година, тогава вече ръководех отдела в БТК, ние загубихме 100 човека. Това ясно даде да се разбере, че има няколко интересни неща на българския пазар. Първо, хората също избират, започнаха на българския пазар да избират, и като така
не е важно само ти да си избереш подходящия човек, хората си избират подходящия работодател. Обучавайки ги, давайки им възможност да знаят повече за работодателите, всъщност ние им даваме повече възможност за опции, повече свобода, повече възможност за избор и съответно по-голямо желание да останат в страната и да се реализират тук. За мен това е изключително важно. Млади хора, способни хора да остават в България и съответно млади, способни хора да се връщат в България. Трябва да ви кажа, че имаме двама колеги вече в Generali. Единият е работил в Канада в застрахователния бизнес, другия в Съединените щати в застрахователния бизнес дълги години и сега са тук при нас и ние сме изключително щастливи, защото пазара, американският застрахователен пазар е малко по-различен от европейския, те ни носят много нови неща. Ние смятаме, че имаме някаква социална отговорност и поддържаме всички тези инициативи, които, с каквото можем, разбира се, и когато можем, които биха дали възможност на повече младежи, способни да останат в България. Ние смятаме, че това е една от тях и затова поддържаме.